Петър Петрушев е собственик на едно от малките заведения за доставки на домовете в Кюстендил. Въпреки че извършваната дейност е сред позволените в условията на обявените кризисни мерки, бизнесът с кетеринг услугите е чувствително намалял и в застой. Извършваме все още кетеринг услугата. Изключително много ме е страх, защото веднага се появиха, нали, сега ще работи много, няма такова нещо, работата дори ни падна. Възнамерявам дори от днес да спреме да приготвяме салати. Всичко, което приготвяме, да е топлинно обработено, за да намалим максимално риска от проблема, който има. Какво тръсна е много хората? Каква храна? Ами като цяло работата наистина дори за поръчките за вкъщи падна. Може би на обяд ни се дигна, но пък за сметка на това вечерта ни падна доста работата, така че не се е повишила. Чувствително ограничен и броят на персонала. Собственикът е възложил на минимален брой готвачи и шофьори да приготвят храната и извършват доставките. Обектът разполага и с хотелиерска част, но заради пандемията всички резервации са били отменени. Ограничил съм на различните сектори, на топла, на студена кухня, на пици, само по един човек да работи, за да няма скупчване. Наистина секторът ни е доста засегнат. Имам и хотелска част, която още преди 2 или 3 седмици разбрах, че няколко от групите вече няма да се осъществят. За 2-3 седмици напред имахме също много добра заетост на хотела. Всичко беше отменено. Тези, които не си отмениха резервациите, ние им ги отменихме. За сега не са освобождавани хора от персонала, но заради по-малкият обем на работа, собственикът е поставен пред трудно решение и дали да предприема крайни мерки. Все още не съм предприемал такива мерки. Наистина съм намалил от 40 човека персонал, съм го намалил драстично. Работят, както ви казах, по 4 човека на ден. 5 макс. Не знам какво да правя, дали да ги пускам неплатена. Не ми се ще по този начин мога да си изгубя и персонала, все пак са ми ценни хората. Спазвате ли всички мерки, които са като предписания? Виждаме, че имате обезопасителни пособия. Ами, опитваме се максимално. Някой път ми е трудно да дисциплинирам хората. Изключително ми е трудно. Хода по тях постоянно, мрънкам, карам се, пръскам ги с дезинфектант, след като си излезли навънка да пушат дори с някой друг. Постоянно ги имам тези проблеми. Хората наистина не сме много възпитани в това отношение. Петър Петрушев е доволен от факта, че до момента не са постъпвали сигнали от недоволни клиенти, както от качеството на храната, така и за неспазване на мерките при доставка. Пред предприемача обаче седи дилемата – дали да продължава на мускули да ръководи граденият с години бизнес.